Да, ти ли си? Не бе. Здравейте хора, днес ще помагам на един приятел да се направи къщата. Няма да е само моя къща, ще е твоя ще. Аз и моя ще се направя, ако няма килнат де. Смисъл принципно. Точно Може ли изкарах имаш това. Diamond? От Кит Крисмас ти каза човека, ти пак питаш малей. Нали ти казах, коледна Иляне, промоция. мъдли! Боби, Ама дара ще скачам, ще свършиш от друга, ще спадро. Хака сякаш много ти помага. Боби, не се отваряй, защото моите неща са по-хубави и съм ясен с хак. Айде. Само включвам QA-аурата и имам един код, написах си го и само като удрям мога да скачам. Виж, Иране, може да се удара само с ръчичка. Чакай малко. И Хозуни си има дотото. Чакай. Давай, не му Давай бе. Ето виж, изкача самичко. После ма Не като му те удари удара. някой. И като те удара, не съм аз. Вземи две сърца. Как ми? Виж с армор. Не бе, някой му удари. Аз седях на едно място. Ето тук бях и някой му удари. Съм аз. Аз бях Вилям. Да. Да, аз гледах към тебе. Ами нямаше никой. Уж няма сега никой даже. Чакай, ти изхъбих се магията на... Не, използвах я. Няма никой. Тук някакъв пускал по Вилям било. Да. И пък и той не беше фойерверка, а магийка се използвах на Акса. Добре, не мога да разбера защо винаги като се казвам Ребел съм такъв черен циганин. Скина ми. Нутела. Виж, хик си издаквам, обърни се. Виж тук да приличам на някакъв циганин. Да, наистина. На някакъв циганин. Да. На някакъв циганин деца казва Нутела. Да. Аз тук почвам да правя хоум. И аз. Реса, тук Рес с какво се Ай, прави? да ще направя хол и да сме един. Ама да, аз ще чакам. Аз ще правя първи хоум, чухте ли? Не, всеки си избира място за холма. Ами, чакайте аз да си маркирам моето. Аз ще маркирам моето с трафници и бол. С какво? С крафт. С блокче. Някой ме удря. И мене. Мене не ме удра никой. Човек тук, къде остана аз да си направя холма? Намери си място. Ви взехте цяло. Човек сега. Тук с какво се прави Рес? Мутика. Яка? Естествено. Може да избрам. Аз съм виждал хора с брат. Аз съм виждал сервери с братви. Да се направим холмовици, да са наблизо, да са наблизо, но да не са много наблизо. Човек, според тебе, какво прави в момента? Смисъл да не са много надалече. Не, чакай. Чакай. Кой слага тези дървета? Аз тук хум ще се прави дървета. Двете идват, седи. Дайте ми бъгъл. Не имах предвид, всеки си направи къща отделно. В смисъл, чуди територията на Иляна. Аре, Пример, там дето и Боби, да е територията на Боби, пък някъде е там да е моята. Кой ще кажете? Добре, къщи правя хоме. Да са... Аз как се очаква да мина от тук? Още не съм направила Рес, можеш да миниш. Не бе, тук някакви други хора. Големи къщи, ресови, къщи. Абе човек, Боби, какво правиш тук? Той е моя Рес. Не е моя. Той е моя, аз се сложих тук къща, бе, тук. Човек, аз тук си го маркирах. Ми махай се бро. карат. Няма. Аре, човек! Ми махай бро. Да, ти не се маркира. Гати нагледа, сега ще има две места. Само едно имаме. Добре, до тук само... Да, те тук са сяли дървета, не можеш да направиш никой място. Гати тъпите хора са. Сори, ама... Аз си го маркирах, пък той. Той човек, ти много подобрение, смисъл на храната. Колко време ми клипа е? 5 минути. Да, човек, аз сега къде да си направя хум? Не знам.
Има един крафтинг тейбъл. Моя. Не има. Той е на Стивън крафтинг тейбъл там, деца. Не съм правил аз. Сега ако Стивън ми вземе мястото, направо ще се вбеса и ще затворя. Той крафтинг тейбъл говориш. Не знам, мен въобще не ме интересува. Аз си бях маркирал ти място първо. Само ти знаеш ли, че за твой крафтинг тейбъл говориш. Ето ама ще идем. Моя. Добре, не ме интересува, че ще е моята къща от тук до тук. Ти напусна гънчо. Човек, гасва ще направи реса, бе. Той първо рез си направи. Аз Човек. първо правя рез, какво ще правя къща, не първо да правя къща. Да, човек, ти гати големия рис, аз не ми остана за моя рез. Да, това е моя до къща. Аз тук си изкопах място. Боби, направи си риса малко по-маличък. Да, аз тук не мога да се отворя вратата. Мила, ще ти покажа едно хубаво място за твоя рез. Ще го направиш. Не, вижте, вижте твое хубаво място. Не е моя рез. Ела. Чакай, идвам. Чакай. Ма е много красиво за тебе. Това е за моя рез. Това е някаква мина. Да, виж. Да, яко. Това е, и виж, това е до моя рез. Моя рез е ето до тук. Добре, аз сега чупа тези скитки, не искам нещо да стане. Видяли това хубаво място ти намери? Да. Бе, мен сега ще ми трябва много смисъл. Ще ми трябва Аз тук много съм тихо е. Ако остана с мене. човек, или заглуши, или мокне за малко. И двете. Не, едното. Което е мокне. Да. Те обижда, има и думата. Мокне. Затворя се. Бе, тук някой си правил пещера. Не знам. Аз сега влизам на първо път в този сървър, не ми интересува. Ама знаеш с какво се прави рез, нали? Ти знай. Да прави по едно и също място, с едно и също нещо, както другите сървъри. Не, има един сървър, където иска брадва. Да, Само един. само един е. Не само един. Само един е. Ай, взех ябълка от едно листо. Никой не ме пука. Моята къща, Боби, виж аз къде си я разположих, няма ти приличи, сигурен съм. Няма да пречи, бе. Чакай, дай да видя. Не, то даже си идеално. Ето виж, идеално Ще място. стане много яко. Да, наистина. Имаш виж. един джост, там кафявия джост. Знаете тук. Здрасти, на ти едно цвете. Аз имам. Ела, ще те идам. Ще я хора. Тук наблизо имаме ли саунд, братца? Братлета де? Аз пък. Не трябва. О, хора, аз мисля да свърша този клип тук. Ще бъдат кратки. Съжалявам. Сигурно ще направя друг епизод веднага. Чакай, ще ми свържа дървото. И Скиване, канала на Гънчо ще е долу. Моят... защо? Нали не аз да добавяме? И така. Не, бе, да, са... Дано сте харесали клипът. Абонирайте се, харесайте и до другият ми клип.